Partir Ya, de un poco antes. ánimo, amor. Все, если что, можете приглашать. Спасибо. Пожалуйста. Должен буду. Свет все должен зайти. По принцип трябва да дойде, ама нещо го няма. Да направим един нормал за загрявка, докато чакаме. Крис. Цыган. Цыган. Ладно, цыган. Цыганские номера.
отсвигаться врать. Este su chest ad hoc. No, to druhé. Станок. Первая разыгра. Чисто. Ei, more, ¿qué dice? Tu casa. Ay, more, slishy. Как бы еще рисовка? Я. Уморих се. Мали. Раз, два, три. Три За два отряда. отряда. Три, три. Так леко ста. Майкл. Супер. На изи идем. Изи. А, нормал. Много изи. Привет, привет. Где оружие? У меня ничего не прогружается. Привет, привет. Мать, чука! Нику не трогай, говорю, что тут. Право. Близи, близи. Имал някакви хил ето? Не, абсолютно нищо. Аз съм от бандашки. Нещо оръжие е дропан? Никакво оръжие, аз имах, нямах нищо. Те скачиха горе на скалите там. Дропни лепинки, ако ти останат. Один бустер имал. Оу-оу-оу. Иди нахуй. Оп. Трудно, ще долу-то дигна там. Не, не, чакай, аз жду. Аз жду. Нещо ми се е бъгнал. Къде вътре? Подниму. Давай. Не, не, не. Имам един буст. Найс. Не мог взять сам.
Е, то Голден Смит, що ли, е? Долу, идва към мен да ме довърши. Наркоман. Наркоман, дясно, дясно. Що? Това почти един горе. Наркоман, двама, дясно. Да, я знам. Ами я патронов не было. Нокнах един. Голден Смифи туда е бе, пидал ще да е бе. Хедшот на гутал патронов. Що ми играят ранкет тия да е бе, мумници си да е бе. Фул тим са. Так у нас ни броню, ничего. Нитка с... нищо. С една помпа. А ти мизерната рата. Так у меня только 25 патронов было. УМП. Це се дошли? Уморено ми е нещо. Не съм се и наспал да го ева. Челси не трябва да играят май днеска. Домакини ли са? Значи не се знае. Те го взеха, но той още май няма да играе. Те го гласиха за Ливърпул и накрая Челси го взеха. Не бавно. Нак-нак. Е готово. О, не е топово да... Не ли ти е топово да теба? Сваляй, бе, сваляй, ще получи слънчев удар, бе. Дай, бе, дядо Коледа, теба. Сигурно още му е студено от северния полюс. Сваляй бе, сваляй бе, педал. Да. Рано. Много скигус. Един от лао.
назад. Отзад. Отзад на другия остров има един. Тук има баги. Криска, имаш ли ми? Не. Имаш ли мими? Ти имаш ли мими? Може, може. Хем си Ти там плащаш, чуваш ли патроните или? хем си плащаш, хем те бият. Имам че коша, ама безплатно ли вземаш ти? Да, аз Не, винаги брат, съм си ги плащал. теб ще те лепа да ми ще плащаш, какво ще правиш? Да. Помага в случая. Къща за щита до те да боем. И за играта. За играта и за това. Да им направят тест на оръжието. Тук два АКМ. Имам. При теб, Криско? Да. Не знам, не знам. Чувам някой, но си мисля, това няма как да е бос, я, защото сме на ранг. И ще го повторя три пъти. Обаче... Това... са невидими. Чакай, чакай на ръка. Там някъде беше то. Рузи, внимай. Тук до мен също е прозорца. Ти ли беше? Тук е хора. Добре, добре. Идвам. Къде? Аха, да. Добре, откъде дойдоха тия? Един бут надолу, на пътя. Дигаш ли го? Значи да довършвам. Да. Спасибо. То беше инста. А так никто же не падал сюда. Чух някой. Чух, я звучу, да. Идем. Наркоман хил. Два фърстия да дропам. Фърстия. Тук при нас има. Има ли, идвам? Къде бе? А, ето Криско. Аз. Къде са тия? Прицецо ли? Чух някой да тропа в някаква къща, но не знам откъде той спря. От тим. Чакай.
ме тук, мисля, че тропането. Оп, оп, оп. Ето към. Не мога маркирам. Не съм сигурен. Да е, тази врата така строшена с едно човек беше това. Тук имаш мини, лотарби. Имам, имам. По 4 треба. Но. Не, там аз правя, да. Заебаваме го да някой остане. Тук имам мира, давай. Бъгито, ако имаше някъде бъги да му го маркнем, ако случайно се появи. Так, бъги било сзади, тук е. Сложи маркер на бъгито. Тук има баги. Криско? Няма го. Интернета, интернета. Паркирай му бъгите отпред, пред къщата. Един я скочих тука някъде. Но даже в тази да лутим. Ето го идва. Влезе по-бързо, защото... Нет, крыска не успевает. Тя влезна втората. Що? А, стига, човек. А, колко кръвзети лутли си. Ау, ау, схвана ми се пръста. Много влезна, ама няма да оцели. Не стига. Това му... Ева. Много.
аз нямаше и да вляна повече. Може и тока да му спра. Предния път му спра тока. Тук справа. Да. Още един. Чакай, ти я спряха, ама не. Сега ще го инвайтна. Граната. Какво станава, Крис? Network lag detected. Wi-Fi ми реши, че ще спрей. Дева, мамо, дева. Тък му влезнах и тък му умрях. Дева. Тук е върли дата. Там ли е компенсатора? Втори етаж, втори етаж при тебе. При мен имаш само Clash Hider. Тука, тука. А, тука. Не търпай да текват. Да, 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 да. Додар ми. Идвам, идвам. Ти па как те хедшотнаха сезон, не знам. Един път ударих и хедшот. Оу. Трябват ми седмици. Сега го стрелям. О, подарен. Хедшот. И оу, оу, оу. На камъка, да. Подарен хедшот и тялото. Той ще се напълни, да има. Къде отиде?
Ого. Седмица някъде няма ли? Имам 38. Ще дойда. Трябва да се махаме тук обаче. Зона. Давай на колата и да се бахаме. Бях фул еквип на човек. По 8 компенсатори, всичко. Бил си, ама интернета имал друго мнение. Okay. Е, ми радо, кога ти кажа. Или умираме или живеем, това няма друга ра. Найс парк, бро. Горе на покрива, май чух. Много проне. Бяха. Тук има петица. Имам. Папа, те ли беше? Топ горе на покрива. Ето че го. Отзад, отзад. Ставай наркоман назад. Гранати наркоман, фърляй, фърляй. Това делите тигър R3 и R1, това са различни хора. А така, редона им прави наркоман. Трябва да се махаме пак. Има яр компенсатор. Трябва го взема. Да, what the fuck, fucking гранати, бе. Ето, ще дропна заглушител снайпери. Взе го, заслужи го на минито. На седмици. Как ма стресна. Дропвам един first aid тука. Къщите, на покрива на къщите да го заеба в месира. Да, търка и май. Слабак. Тут ми е граната кина. Стой, 40. Тук е слева. Тука има еще один. Граната фръст. Давай, давай, давай. Оооо, тази граната е кофти.
О, двама на камъните бягат. Найс. Ау. За камъка му шуя един. Не знам. Това не е дано да не има отзяри от там. Браво. Горе от хълма на 305. Deleted user. А, направо ги делитнах ти. Те избиха бая на ротиничи тия. Тия глупаци бият труповете. Нека. Горе от хълма на страда. Някакъв труп дед хлопчи кръв. Да. Бутай, бутай. Море на 300 има. Ау, добре бе, бах ти луди, а ти лутай се. Не, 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 не. Не мога да му избягаш, брат, право в главата. Горе на шикшака, двама. А, виж го това пролна тя. Какво? Аре, ти лут ли си, бе? Извана. Не умря това. Бутай. Елп един долу на 300. И един бяга от къщата на 280 надясно. Стига, човек. Имам 15 патрона на минито. Наркоман, петиция имаш ли? Да. Двама на дропа има. Много спасибо. И чай да гръмна това бъги тук. Оп, бяга. 305. Дропа. What the fuck? Аз ще дропна. Няма тук. Ей, давай трябва бутнем шикшака. 21 ти дропна тук. Тия са фул тим обаче.
Тука справа один Един от идет. дясно на пътя. 340. Наркоман срещу теб. Знаю, знаю. Явно да. Няма нищо. Воу! Где тук? Тук идет, за камъком. Ваши лузи! Моя вина, моя вина. Той не ми остави шанс да се покажа. Крыска нам не хватал. Крыска, видишь, что робишь? Не, хакери. Оба точно бяха иначе. Плюс 17. Дэмидж 400. Зато крыску ма... 1 килл, 2 дэмидж. Мой килл украд. 353 дэмидж. Что мне 1 килл, 1 дэмидж? У меня лучше было. 1 килл, 1 дэмидж. Но no, half grip и flash rider не е ли с компенсатор и вертикал? Да, новата емка пълен шит. Искаш да кажеш, че самия контролер ти прави рекол. Да, Виктория пак чувал снимки с това. Да, видя. Та, твоята бивша любов. Нека. У меня? Нету. Эй, цыган!
kampu. Skače narkoman. Skaču, skaču. Skaču. Зоната тръгна ли? Има на Тория хумада. Тиера бронка по-точно. Никого? Ба, има, има и с нас хора. Оу, хоу, с нас няма. Има, има един тим от ляво. Има и да нас. Зад наркомана. Един тим. Нет, нет, не идет, нет, нет. Не, не. Ну, тук има где-то два или три отряда. Да, да. Но... Тиера бронка. Се видяха, че те идват насам. Що ми дава да влезе през прозореца? Това си дебел за това. Меме. Меме. Име. Даме на уния миниатюрни прозорците да влезе, ама на тия широките ни да. Бах ти логиката. Кълзор фатас. Грос. Маш мини, золотая армия, если надо. Маркой. Хорошо. Такой ему корек. Только маш одним патронов. SLR има тук, също. Някой диска вертикал. Да. Наркоман, намерих мини. Забрай да? Да, да, намерих. Някой тиган да иска? Имам. Търса си броня и Red Dot. И нежда отпреде. И екстендер. Тук са две брони. Втори лово. Бах, тя е сградата. Всеки ден се променят стълбите къде са. Не, просто ти не ги помниш, защото не скачаш всеки ден тук. Vertical foregrip. Пък това, ако имаш няма, ще я вземеш. Тактика в сток си търса аз. Тук някъде имаш. Когда возьму мини, блядь, найду М24. Сколько за? По 4 треба кому-нибудь? Не, имам. Ладно, Викидо. Намерих си вертикалку, мой, да, вырыш. И путрис намерих. И нещо отпред се намерих. Какво нещо? Плаш ведър. За тактика.
Зоната не е много дълго далеч. далеч. Обаче ако минем през тия рабонка ще на дупчака. Хубаво е да минем от задния край. Круз девал, може би. Или от ляво. Ляво. Тук на выходе е с кола сразу. Ти семка ли се, Крис? Не, бери. Мала вам дыба. А, терка, слушат. Теркас. Теркас. И утрит пранце мутка теркас. Ута. Бакоу, ты ж там, бе. Още една на лево тренанца тук. Идва. О, лево трепун. Трябва да го искаш. Ти взимай наркомана и газ. Не вземе бъгито. Та, другата, другия склад ли е лево от реброната? Та да е. Не, не, там къде си ти? Не мога да видя раницата. Е, тук от ляво, като гледаш. Е, Цецо е взел майта, няма я. Цецо ли е взимал? А другата къде е? Другата е в голямата сграда, ама... А, знам къде е, ела. Е, тука. На колата. Вдаре, вдаре. Тука не. Две кои. Идем. Няма е тука. Ето, ляво, ляво, ляво. Да. Отляво, отляво, не, няма, не отляво. От, на двете места има хора, така че. Чакай. Вижте. Имам му. Компенсатор. О. Пре, так. Гол! Добре, че ми ги зареди на време. Право ще аз съм майна в тях. Той ще работа и там на пекалото. На те беше ли ти заредил? Защото... Последния момент. На... Само като бях заскапкал отстрани. Хем знам, че има там нещо и викам, а... Получи да обиколих, аз ми ги зареди в последния момент. Да я знам. Джинкиар. Езжай, езжай, езжай.
карай. Толкова стана. Все, что затворили, сме умрели. И тук направо потом. Да, и бунгъл си последния това, единствения first aid. Но на време казваш. Сега видях. Мама ти дева. Не е лутено. Чувам стрелба от някъде обаче. Cruiser extended AR. Пак оп, тук при мен, при мен, при мен. Мама ти деба. Браво, браво, браво. Вау. Идем, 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 идем. О, шет, не мога, дай, дай, дай. О, то ще ме довърши. Срещу мен. Мама, мама. Пак, това са тия къде спечелиха. Довършвай ти го толкова, къде го бутнах ти. Е, тук отпред е довършен. Два, това падна ле. Оп. Сърви го удар ми е нищо от тебя поднять. Няма нищо. Аз съм се кинал. Отдясно да, трябва. Бягай, ще ревайв. Тук, долу, долу. Ще ревайв на тето го. Двама при тето. Добре. Идват отдолу. Бяга оцелил, ще е много добре. Дясно, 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 дясно.
имал 13 патронов. Мали. Искам да видя колко теми на 100 съм часа направил на имам това. и целя. Минус колко съм. Точно. Поне минус 6. Минус 9. Найс. Минус 3. Няма килове. Аз имах 1 кило и съм минус 3. Ти колко си? 76 демит съм направо на това. Не, не, Иго. Минус 9. Минус 9, what the fuck? Кое място умря? Да, я знам. Ева, 76 демит съм направо на това. Трябва да си минус минимум 300 място, че да ти даде плюс. То тогава ще ти даде плюс 0, ако... ако... Диш няма ти даде на 300 място, ако нямаш килове. Плюс 0. Ко правим? Тогава вече е много лош. Те ли убиха? Да. Те спечелиха играта. Иво, ко става? Ти там... Наркомана минал там, а ти не можа. Не можах. Бах ти, бъгата работа. Хубаво, че го довърши, оне. Накрая го довърших, да се знаят. Защото и те искаха да го довършат и затова. Те то довършиха, да. О, какъв то е? Той се опита, но не можа. И от сезон 1 ли? Да, мисля, че и якъв скин имаш. Не знам сезон 1. Това не е. Не е играл тогава. Това е от таковата, това не е от премиума. Това е... От стора. Back to basics. Сам Мартин, чиста работа. Скачваш някоя сграда и чекалиш. Гледам съм на фул отряд. Два отряда, три. Може би. Майко. Не, бе, два. Три. Някакъв педрас ти ме... Някакъв ми скочи на покрива. Бах ти идва. Един покрива, един тук. Той ще скочи на тераса. Ще скочи на тераса на последния етаж. Аз го гледам, ама... Още ли е там? Не знам. Не, вече е вътре. Чувам го. Да, вече е вътре. Над тебе. Третия етаж? Буквално над теб. Нямам броня. Няма оръжие.
Ударми только тоже прыгал. Осторожно. Нам. Ай, стига, човек. Минус 30 патрона. Да, бива. То друго не ти трябва. Да. Софтус. Тут, по-моему, на третий этаж. То глупак са бейтна. Да. Найс. Баса. Бейтна са, да. Сейф ли си? Да, вътре съм. Идвам. То все още е при твоята сграда. Но надо не мачуй, докато пресичам улица. И обувки си много сайлент. Това ти казвам. Одного наточил. Това глупак вика са бейт, не са еще он. Тра! Джиджи. Мали беше той дед са бейт, но някой друг ма шибна. Точно с някакъв фърстива. Оу. Оу. Так, мне сейчас гранату кто-то кинул. Кому по 4 горы. То на терасу отлял. На последний этаж. Не, он, видимо, с тука. Блезнул внутрь мой. Оп, той ме видя е тука на прозореца. Ръчка е готова право. Тука има хора. Последният етаж вляво в стаята. Още има ли хора тука в тази сграда? Май не. Май не. Това ще разберем. То до сега са ме насрали. Не, не, ето ги, те кидо и блят и батя са долу. Къде е? Наточен е? Не, там е. Някъде умря, ама. Ето го е, тука е. Къде е? Ми тука беше се скрил отзад. What the fuck? Не, нямаше нищо това. Бах ти жената. Тактика в сток има. Тактика има, да, ама съм се скарах. Всъщност не. Бай бай, ясе вар. Ще е запринят те. Някъде от големите сгради му шибнаха. Те някакъв ексбоксървите шибна, май да. Май да. О, това зад тази сграда се стреля. И един горе има. Правим много лево две каска.
И ми шанс да ги натиснем тези third party. Е, то му бутон, from hell. Вертикален тук. Че го вземеш, че съм с лазер. Оп, тук, затвори вратата е там. Друг бяга. Тук премия има. Бягайте. Тук снизу. Тук. Лутар ме, сзади. Влезна вътре, оп, не. Оу! Хвърля му граната. Къде? Е там зад колата. Виждам го. А, фаните го, фаните. Ха-ха, пейбак, бич. Меня търка другой на окно. Да, пази. Коя къща, кажете ми само да знам. На 70 някъде. Ето го. Синята ли нека? Спасибо. Оп, виждам го. Браво. Още един в синята къща. Оп, още един в къща. Ти лут ли си, бе? Пушвам го. Той е много наточен, този брат. Ефект Тайгър. Найс. Чакай, фърлям граната. Чакай, тето. Ау! Не можа, блини. Браво. Найс. Браво, е машини. Разни From петички. Hell, payback, bitch. Петички. Не, един ми два. Аз съм само два. Тома горе каряк. Уния... По 6 треба. Да. Ти има ли някъде? Трябва ми... Да. Аз ще дропна, ако си намеря някакво по-хубаво оръжие. SKS. Седмици... Кът дропвам към 200. Кога? Седмиците ще долу. 10. Кога? Да. Намерих си петиция, имаше едно да взема още малко май. Вертикал, ти го пази или да го махам? Пази го. Е, тук вътре с петиция. Добре, добре. 4 трябва? Не. Тук дропам още. Окей, съм, имам 340. Имам по две. Зона. Да, бай, тя далече, бе. Ще стане. Някой може ли да ми дропни бустери, бе? Много съм взел към бустери и фърст ейд, бе. Две енерджите имам аз.
Много съм взел към бусър аз. И фърсо идва само по 3. Има 20. Ти 20 лут ли си, бе? 3 пенкилъра имам, бе. Без къс. И 3 фърст ейда. Аз имам 4 фърст ейда. Дженерит. Кола зад нас. Айде. Добре, че не караш това колата, май, защото... Няма да стане на водния обаче. Ау, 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 ау. Идва с мотора. Нямам кръста, нямам ваше ничего. Стреляй, стреляй. Браво. Спряха, спряха. Ама и нашия джип не ще да върви да го заеба в майката. Коста е аз. Жив ли съм още? Жив си, ама не се знае до кога. Що? Отвънка ли сме? Не си отвънка, ама има хора при нас. Бая, бъргал става. Няма, да ваше не мога кръвта. Не мога да не мога наркомани, чакай. Трябва да ме стрелят. Това добре, че носи на бойчите и бам майката. Ако бяхме с Мирадо и шаха на взрива до сега. Няма, няма. Трябва ми броня, трябва ми шлем. Тук има броня. Има и каска. Тори. Имаше някъде, не то първи тук. Видяха и сега втори някъде. А има. Не, да, да. А, спасибо. Пожалуйста. Ах ти гадовите мен, как ме натиснаха. Адреналинка взима място колко за два first aid-а. Ай сега трябва да се връщаме обратно. Много тъпа зона. Вътре ми имаш мини? Имам. Сега ще разбера да още идвам или не. Ще дойш. Кръста и треба. Имам, имам. Да, да, стартинг гейм. Добре, трябва го вкараш начин. Много джито са тука.
го чакам тука на ръба на зоната. Виждам един с оранжево долу, 55. Двама. Двама, трима. Те не видяха? What the fuck? Жълти, оранжеви и черни. Да, то... То един я ма видя... Чувам двама. И най-интересното беше, че... Знаеш как ма видя? Седи зад къщата. И седи зад къщата и по едно време пиква човек и почва да ма стреля. На 300-400 метра от мен. Другите, неговите не ма видяха. Той се показа и ма стреля човек. Чувам някой да върви до мене. Наркомана. Ивана върви. Да, Цецо кара вана, наркомана е до тебе. Добре, влизам. Заебай го, той идва. Той ще му зареди. Вътре съм. Вътре. Идват насам тия. Къде са те? Долу на къщи отиват. 55 е там. И близките? Да, къде съм маркнал. Еги. Виждам го единия на марката ми. Аха, тия са... Слушаш ли го как стрелял? Ту-ту-ту! Хакери. Ту-ту-ту! Ти звяра майна! Два пъти в кръка. Един път в брой. Тук има две кула. Има две коли, да. Хедшотнат на жълта къща 55. Вау, как ще удариш всичко е, букук шкапа. Няма смисъл и да ги пикам, защото не имам енерджи вече. Къде е толкова се ския сега? Колана, пушкатна. Кой? С кола някакви. Зоната пак е добре със свия, но не как трябва. Ето ги, тука. Идвам. Оооо, пак е нечо. Вау. Оооо, It's fucking cheating, it's fucking страда, ечо. Ти ги направо ги репортвам, брат. Бог, че скъпа. Бах ти хакери тива, брат. Това ми умръзна на човек. Си е с това ранкет, няма да игра ранкет. Това не сериозно на човек. Джито. Де, бе. От къщите. Ма те не знаят, че сме се били. Да, затова не го задържам. Много ти зумвай. Ние не ги знаехме, че са там, бе. Аз само гледах и... Не, бе... Аз чух колата, отде да ги знам колко са близо. Те изгасиха двигателя. Не, бе... Мисъл, знаех ги, ама те бяха точно под мене, как ги видях. Бах, ти има умница тия, човек, ти вътре си. Personal placement 17. Personal placement 15. Плюс 12. 2 асиста ли си имал? 4 асиста или... 1 кил и 3 асиста. И 3 кила.
Един кил и три асиста. Как кажете, ако искате ранки, че така на ранките, ама... Бати, то аз казах, че не искам, защото много хакери е човек, то ми писна. Как ти... То и аз съм, да и аз така, те тия играят по-сериозно от мене. Сбая по-сериозни раунди. Ранг ли, нормал ли, на всяка има. Да, това е проблем. Ботовете са най-големите читери. Още спомням там на ПК, да ти скачаш в прозореца, даже не беше и си махнал ръката от това и направо обръща се и не ти даде шанс да го удариш даже. Не виждам Цецо и наркомана. Много хубаво. Найс. Лос Леонес. Лос Леонес. Къде да скочим тогава? Или Лос Леонес, или Опозо. Не виждам никой нас. Не. Буквално никой няма. И какво викаш? Лос Леонес, бе. Има два молодия. Не, защото ако има, много ще е трудно да ги различиш. Няма самолета минаваш твърде тъпо. This is number one bullshit. This is shut the fuck up. Това имах предвид. Уф. Shit, sucks. Къде на ранкет? Те е дигнат лута за това. Много добре. А, и на нормал е долу също. Напоследък, като играем нормал, пак сме си на луте. Долу горе. Горе-долу няма. Горе-долу няма. Не, долу нищо, на горе нищо. Джакпот. Аз май пак ще играя с лазера. Супер. Мощна гроза да сложим. Оп, още един. Лазер ли? Лейзер гай. Имам 19 бустера. Добре за тебе.
Няма да играеш, намерих ти вертикалка. Оу е. Не, като... Не, грибно не са. Съседи 4 бустера. Бафър сила. Бива е. Бафър сила 29 бустера. 30 вече. Майка ти муха загубена. Бяга от тука, ме. Бяга, ме! Ще теба, майка. После ще връзвам, нямам време сега. Ще връзваш. Да не ми бяга. Ау, до вечера ще я пусна. Като ма няма да ми пази стаята. Оп. Какво са толкова бустери, човек? 41 бустера. Ей, сейчас знаем какво да дать. Само си представя някой да убива и ми гледа дедбокс. Оп, чакай, това за мен. Оп! Дропни два бустера, един пенкилър и една енергия. Опа, чакай малко. Пенкилър мога само един. И енергия. Е, това мога да ти дропна, е толкова. Ей, ей, аз не мога ги взема, бе. Останаха два и ал си ги вземе. Ще ги взема. Нямам място. Пенкюър само 6 имах. От две машини. Тук са по 2 или по 3. Тук има first aid куре. И по 4. Добре. Има по 4. О, медкит. Търся си тактикал. Red Dot и Comp. Ама това вече е близо тия. Голяма. Аз търса Comp, ама за снайпери. Ясно е. Ако не си намеря снайпер. Не, не, винтовка. You got debated. You got debated. You got debated. Лидъл. По 6. А имам. That's absolutely ridiculous. Do something about it. Do something about it. Yeah, you do none. Jinx, Gagoda. Не или да года. Не е гагота. Бати гагота. Хуа. Хуа, хуа, хуа. Так ти кал сток, ка? О, е. Чувам, хуа. Криско? Ще взимате, да. Перяк? О, е. Един е сам. Так, ето ще спре. Айде. Дарко Уитбул. Не, просто мини тоги.
ваншотва. Пърлил каска. Айде. Ти един ли, бе? Алекс Уитбул и той е Уитбул някакъв. Три килс, бойза. Наркоман, каряк. Много далеч. Но смотри са. Може да няма място да ти го взема това тактика. То е първия тактика, къде беше? Тука, тука. Аз съм маркнал два пъти. Това е положението. Ай си взете насам, бе. Аз съм много умен, бе. Спукай гумите на колата. Оп, тук някой тича срещу мен. Бой. Наркомана. Той имаш ли нещо? Дарка. Вектор. Ох! Ух! 8. Не. аз имам всичко, бе, какво да губата. Просто и трябва към уйвути. Аз имам. Не? Имам 10? Имаш 10. А? Манек, ти ко правиш? Трябва ми бакъп, защото с две спукани гуми. Поправиш, бе! Ох, лу... Това взели ти кръв, бе? Ти кьоров ли си? Виж колата! What the fuck? На моята кола нищо не изема. Аре, къде си тия двама? Къде ти отиде? Наркана е пред теб, Цецо е малко по-надясно. Дясно. Виждам го, бе. Не го виждаш, бе. Искам да дода, ама. Наркоман. Так, търкаса възьмите, търкаса. У него машина нету. Търкаса. Ето тук точно на пейпера. Ясно. Марка съм. Ето тук, да, е там. Я да хотя бы по за супресора. Къде? На покрива. А вы че, не видите търкаса? Виждам. Ох, че и тактика има. Ох, че и екстен има. Супресор е болен. Ай, ние тръгваме. Бай-бай. Вие кога направи колата? Де бе, малкият педарас, де бе. Оп. Оп, бъги. Бой, бе. Завъртяхме се. Дед. Оу, наркоман! Не бой се. Не бой се. Да. Няма, бе. Ама... Много е... Наркоман, стоп. Приз. Тук има! Криско, тук е! Долу има! Долу? Да. Давай, тръби. Газ. Или? Да. Давай. Газ. Давай. То с бъгито спре някъде горе да не напани гръб.
Още от... О, тук има хора отляво на къщи, на това е дясно. Наркоман. Ляво, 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 ляво. Бърка пътя. Там има много хора. Там на смокове. Тя там е тази къща. Да, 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 да. Айде, бай, няма, бай. Ничего няма на колата, бе. Ей, ти ара паса тук, де, бай. Найс. Найс. Да, да, сещам се. Тук мен с код ли играхме, нещо такова беше. PUBG Station. Айде, каряк. Тук има. Майко. Наркоман. Фул отряд има. Пушват ли, бе? Тук има. Не ги виждам, човек. Удари го. Ау. И той теб. Я тоже ударил. Стой. Трябва много каса. Мале, викам граната. Я тоже думал, я уже молчал. Влезе вътре. Да, тук да, има. Нямам видимост, не ги виждам. Тук направо. Единия слева, три каска. Та граната дойде отблизо. Оп, тоя пушка е. Тук на хълмчето пред мен е. Виждам го, виждам го. Удари го май. Не, не можа. Е, сега го ударих 100%. Двама са. И другия пушка. Трима са май. Двама са на хълма, един малко от дясно, един от ляво. What? Как ни го уби това, бе? Два на... Тука трима. Трима. Един при нас прям. Да, да, да. Браво. Влизай, влизай. Вон сюда ног. О, тука. Лутар ме при тебе. При тебе. Долу. Долу, добре. Айде, бай бай. И тука хора има. Не го виждам това, само да се покажи. Аз виждам го. Браво е. Само да довърша. Бум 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 бум. Да, да, да. Това е тази глава, къде ми забитува, бе. Ооо, бягай! Е, стига, човек. Е го тука, горе. Те са го такова ли, аз го бях нукнал. Не знам. На маркера ми, ама... Аз ще пробвам да дойда в къщата, ама не се знае дали ще успея. Той си пълни кръста там. Той отзад го довършвайте, бе! Браво, от... Чакай, чакай вътре, вътре. Не е кил. Йо. Да... Не, не, не. Намер си. Тука, тука. Пълна кръста идвам. Бат, помислих, че ще е жив, бе. Видно, оп. Пак са го ревайвнали това. Пак ли, бе, тука. Бат? Ляво. Браво, къде е наркомана, бе? Добре.
Банго. Спасибо. Рек, это у тебя толстмока на айду. А, смахнул. И карсо заглушител, и 8, а всичко има за... Не, заглушител не ми трябва. Ай, тук е. Тук петици. Немчко направя да заобиколя двете страни. Това е много тъпо, така не си виждам ти и мети хората, май не мога да... Не знам кой стрелям. Трябва ми седмици. Питам Савич, не. Гроза? Мхм. Сапресър трябва да си. ATR кейс. Ами... Дропа близо. Ух. А така... Те ще ме разцепат, ако отида за този дроп. За кого отиваш? Аз не отивам към него. Мисля, че тук в наш... Може да кажа, тук при нас няма никой. Аз се връщам, бал съм ти дропа трошен. Някой отзад стреля. Крис, виждаш ли ги тия? Mm-hmm. Ги виждаш къде са? А, тия там? Не, не. Аз мислях, че говори за тия там на складата. Тието стреля някой в нивата. И как те вижда, бе? Ой, ой, ой. На, what? Ти видел, да, Криско? Да, да, да. What the fuck? Прямо в голову. Минам през голову, бе. Това е редовния номер. На PUBG. Майка ти, муха загубена. Дясно. Оп. Мхм. Тук на приближават отзад обаче. Jesus vibes. На кабака, ляво. Да. Трима там. Опа! Той тук му той видя и... Бай бай! Бай бай! Тук му каза бай бай и наръкам да напъне. Трябва ми броня. Тук е близка. На 110 има. Jesus, бай. Те стрепаха един камион хора май на бати. Е, тя там, мама, те е. Да, да, год. И он е продължава да стрелял там. А, така, семката го спрени с редно, тази. Ау. Е, деба и мухата ти, деба! Майка ти, муха загубена. Браво. Найс нейт, бро. Да. Брат, тия са тук пред мен.
Видя го не отляво. Жълтия. Найс. То си ли да боем? Нема е, че... Покажи се. Покажи се. Гули тук и да боем. Като нищо от тия хакерчета. Не е много добре. Тук има някой. А пак това е цето, цето. Да, да, видяхте. Наркоманът ти е вляво. В края на къщите. Добре. И за свайпс. И да... Да, да год. Да, да год и да га год. Не, оня беше джинкс га год. Търе. Страх ме да пушна, защото не... Много ясно, че те знае, той има лохак и по-очакваш. Его, джинкс. Гагот. За камъка му има. Как? Аз ще кажа как. Бах ти главичката. Наркотик. Ооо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 . Nice nade. Ко? Ах, как отскочи деба и гранатата ти деба. Да беше още един под главата. Браво! То се и дабо ема. Той те е наблюдал. Те отзад те стрелят. Глед, бах ти идиот, не мога да оцелят. Откъде ма стрелят това така отзад? Бой наркал. Това наблюдавал, да. Он е ще го свал, а? Отляво наркоман ще ръчи. Оре, за къщата. Стой тук, стой тук. ADS по-добре. То, аз ти кам, ти отрепаха един рейс хора, човек, ти бутли си е. Ти... Рейс не знам, а тир може да е. Някъв. О, Jesus, вайп страда блена в PUBG лукъпа да го видя колко отрепа. Ясно. Ме и това го бутнаха да, да гот. На туалетната мисля, че може да се качиш на ваната. И оттам ще имаш видимост. Пак го ревайвнаха. Инстант ревайвнат. 2-1-1. Mm-hmm.
Йогнет! Йогнет! What the fuck, man? Oh. Ne. Стего. Хайде, го убиха. Те го убиха, убиха го, убиха. Той знае. Уф. Не трябва да скачаш. Смисъл има ли? Те ги бамват човек, обаче тия си правят нови профили и влизат с нови профили. Мачка е на кобра. Пачо, умра. Комуниката на наркомана, бе. Минус. Още 30 точки минус тази бах тия си. И го е плюс 11 на играта. Плюс 9. Текърс лефта тим. Бе, на норма може и да бием, ама тук на ранкет едва ли. Пробо. Бай бай. Бай бай. Бай бай. Бамбила. Какво ти вика бе на ръкамон? Че греш? Да бе. Аркейд ли бе? Не бе, без диска. Ти там е кола не си гледал. Мълчи, бе, така ви се спи, как ще карам до вечера нощна смяна, не знам. Ама ляк съм, какво нощна смяна съм до вечера? Спиш малко. Не, няма да спя, то ще има работа си, бая, до вечера съм нощна смяна. И това ми е последната нощна смяна и после излизам болнични. Понеделник отивам от болницата. Ще полежа 3 дена. От понеделник до сряда ще полежа. Да, цък цък тъшаците, оттам излизам, четвъртък отивам и се напивам, най-вероятно ще се напия, защото на рожден ден, и в петъка се прибирам по обяд и сядам да играя. Не, няма се напивам в четвъртък, защото после другия ден ще ми е много криво, няма мога да играя като хората. И ще се легава най-вероятно и в петъка се прибирам и газ марийке цял месец. Яко фармене. Мале. И ако ми дойде и Кроноса, се разцепа от кеф. Това беше, това не днеска беше готино, където цъках на Airsoft-а и от си поръчах така камера с Wi-Fi. Мини камера с Wi-Fi, да. На 1080p, къде предава. Супер. Пускам си на телефона точката за достъп. Връзвам към камерата. Лайв стрим. Лайв стрим на Twitch от телефона. А так ти можеш да еще деньги зарабатывать на PS4. Моля? Только надо через компьютер. Да, можешь само настроить и тебе будет... Да, да. Тебе будут деньги закидывать. На Twitch. Да, также само. YouTube. И... Като ходя другия път пак, аз на оня пичо му се обада, ще е за друг седмица или по-друг там, кога ще се падне. Малко да ми помини операцията и ще се пусна пак. И тоя път на лайвстрим в Twitch с камерата и телефона си го сложа отзад на кръста в някаква чантичка и... Ще гледам. Ша брутали от всякъде. И колко струва за... 25 лева. Ти купуваш ли гиера или сам го... Не, 25 кинта е. Ако си имаш абсолютно всичко... Ако имаш абсолютно всичко, плащаш само за таковата.
за играта, където играеш 1 лев и за да ти проверят оръжието дали ти е такова. Нали, ти проверят мощността на оръжието пак 1 левче, 2 лева. Иначе 25 кинта плащаш, ако нямаш гир. И мачкаш драл. Колко раунда е? Ние направихме 5 или Смисъл, 6 вие рунда. какво играхте? Capture the На flag. различни. А утре ще се събират на Панагюрище. Утре ще са към 200 човека в Панагюрище на някакъв рудник играят. Там ще е мазалото утре. Какво е рудник? Тим Десмач? Не бе, мина. Или На Сол? някаква мина. Където са... Тя е затворена май, не знам къде това е. Панагюрище и ще става мазал там. Там ще се играе бомби, Capture the flag. Е, такива работи. Два отряда. До 25 кинта на Марина бахти и камерата. Ама ще предавам на живо. Криската сте бълте? Не, не. Не кецаш? Не. Уф. Това ма Ти на стресна, мен човек. беше, май. Не, при мен беше на тераста. Валей. Хубаво, че влезнах вътре. Нямам броня, 30 патрона имам. Някой влиза при теб. Чуво. Май. Ти са на страха, бе, брат. Вънка, вънка. Ха. Добре, добре. Ай, тук отзад, зад Кенефа. Виждам го. Не, бе, нямам патрони. Оп, наркоман, горе покрил. Горе, видел, горе. Видел. Ау, долу, долу. Да, а, така. ходить не хочет. О, двама бягат отзад. Ой, какво правят тия? Не знам какво правят, ама... А, гов. Гов. Взех си кило поне. Найс. Тим да лута тук, защото нямам нищо. То е лутено тук май. Да. Найс. Автомат, ела назад, ела назад. Браво. Идвам, идвам. Факин патрони! Факин патрони! Къде? Тихо, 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 къде са? Там, пред теб на 70. Ляво. При мен иде. Колко пъти бе, брат? Найс, найс, найс. Я не имам патрони. Наркома, влизай вътре, не дей стой тука. Голяма разлика. Има, има разлика, защото тук колоната ме пази. Оп, тихо. Идете. Тихо, тихо.
треба зелено. Двама са. Внутри. Двама. Нагъл на къщата. Един не избяга. Давай, наркоман. Не можахме да лутим, да ева, ма, да ева. Наркоман има 28 патрона. Наркоман, зона. Знаю, знаю. Будь здоров. Мерси. 50 секунди остава. Прави лево броня. Оп, бяга наляво, горе на хълма вече. Почти де, е там. Това е един, а другия къде е? Наркоман, папагали ли мъже? Чува е? Да, чува. Не, сега май го видя, бе. What the fuck? Не, сега мисля, че на края на оградата го видях. При да стигнеш. Да, завъртял ли е? Не знам. Наркомана е там, виж на оградата. Не, няма никой там. Къде ти то, бе? Бункера да е влезнал. Отдясно виждам един. Ето го. Ето го. В шичака, шичака. Ляво. Не е много сейф. Знам, ама трябва да го фана. Oh, я даже не понял откуда. Трябваше да го оставя да го гръмна то, бе. Видях го. Это где-то слева, нет? Никей брейки хард. Red Bull Salzburg. Боже, боже! Боже, боже, наркоман люби. Аз писам много добър. Ну ладно, начнем играть тогда. Ну и то, как не беше лев, но не аж что его видел. Макар что его видел, что далее не мог. То не лег, но то и крепно.
Аз го видях, мислих, че няма да му видя, оставаха 2 секунди. По-добре ще беше за него, ако беше оставил да го ревайвнеш, че да има повече демидж, като го убива. Тоест, колко демидж ще направи повече? 15 повече. Ти толкова снима. Тя зоната, аз като тя зоната ще му вземе веднага 5. Отиваме на Парадайс сега и ги правим. Буткам, буткам. Не, не, Парадайс по-добре. Сейчас выиграем. Бая, аз съмно шарих ми дева и Airsoft-а дева. Да. Имаше едни пичове. Дисковти, диска си гащи. Не, с дълги бяха. Дълги гащи и горнище, ама... Те едните пичове бяха бахти и оръжията, човек. Лазери, лазери, ред доти, не знам какво... Бяха много намалени, човек. Стрелят нам, правят на бахти. Един машибнал тупор майна в бузата и тук ми направи рана точно отстрани на скулата. Бахти копелетата. Хедшот. Хедшоти много имаше. То в принцип би трябва да се избяга, да. Да, ама знаеш какви хедшоти ставаха, бахам майката. На единия така го бяха дялнали, защото е нямаше каска, беше с шапка. Така го бяха дялнали в челото, че му се беше подул челото, човек. Точно в десятката. Точно снайперист имаш ли? Не, то малко са една сграда така на два етажа се играеше на нея. И нямаше място за снайпер. Иначе утре ще има. Да, утре ще има, иначе тук беше горе-долу така близък бой, да, на 50 метра. Иначе утре ще имам снайперисти. Имаше ли хора тук? Аз не видях. Никого. Не гледах. Никого не ма. Много фан. Оп! Някой изключи. Артем... Артемчик. Прошай, пидор. Пидором. Артем. Артемче. Какво са Артемче? Артем се пише, не са чете Артем, защото не е явно... Бегаш като някакъв бот. Явно не мога да се... няма буквите ти отгоре да ги... Bye bye. YouTube. Няма YouTube. Идем смотреть. Стримвал, какво стримвал, това е положението. Сега търся всякакви атачменти за M-ката. Такъв вертикал компенсатор. В най-добре случай. Компенсатор за снайпер.
трети левел тест. Chris Paul. Ciao Mari. Кой е лутил тук? Къде тук? Мейнграда. Аз. Търся си скол. Тактикал. И аз така. Нямам никакъв грип, нещо определено. Само флаш хайдър се намерих, тактикал и някакъв грип. Half Absolutely nothing. Ще играя два ер. Fucking интернет. Дропнах SLR тук с чикпад. Грип останам и так и това. Трети левел вест. Вау, лайт грип. Опа! Коста! These guys are coming for revenge. The dot. But they won't find it here. Ерган, дед няма да пюкни. Наркоман, айди. Кола, кола. Ас. Трябва ми оптика някаква. Кова да е? Тук са две гранати. Тук при мен. Идвам. Чакай. Къде? Коридора. Добре, виждам го. Той е чул. Пърля ти граната, май. Не. Как си живе? Къде? Ти бот. Този е бот. Бах, тя с ботовете. Къде е този бот? А, видя го. Тиган? Няма тиган. Нямам краде такива, ей. О, хав грип. Като нищо съм го откраднал. По две. Нямаме зона. Ай, скули. Костреля же, бе. Как се радва. Утикай! Мали, как млаги. Но... Бъги. Да, и спин, блядь, на 2000. Това не е бот вече. Ботовете не мисля, че карат. Не. Ама като нищо мога ги направят да карат. Представяш си? Колко ма? Пряха на компаунда. Значи и не отиваме там. Danger. Enemy inbound. Тука има баги. Да. What the fuck? Има някакъв храст на скалите, си мисля, че човек. Ето ги, два. Запален е, браво. Запалих ли го? Да. Даже го и бутна другия вътре. Той не го трябва да съм запалил. Това е в другия край, май. Ооо, фахен леги, бля! Идвам. Браво. Значи, какво става? Ай, стига, брат, това няма нищо, бе. Това имаше бустери само. 3, което ще взема, по 4 има,
О, вертикалка, хав грип има. Имам хав грип, Стенд трябва ми фром. тактика от стока. И на мене. Той има форсейда. Има да, аз си го оставих. Петич. Макар че аз го дропам. Не ми трябва. Тие другите Пофта двама ще сигурно взема, са зад нас защото... някъде. А, що ти е от сбъги. Ма не ми се чака. Вземем ти таки таки гац. Буст. Мали, и то как си те прав да задържи? Бахи луди. Давай, наркоман. И чупки прави. Жужи. Давай. Оп. Right foot, left foot slam. Стига те малко чуват так и так, то те и стрелбата са. Ау, сега с привилегиумство. Дълго се залепиш, ако минеш много близо дърво, да уша ми вземи кръв. Не. Ако съм и те. Не. Ще мина през него ли? А, aiming cancel пише. Отивам към Чарли, пао. Тюе. Вътре в кейва, викам да скочим. Нагно. Дръж се, наркоман, дръж се. Дръж се, че тук става вече веселбата. Я дал по одному. Чай, карай прав. Не мога, трябва да върва по пътя. Съпрес, бе. По четири, браво, е. Тия са малко ботове, може да ги... Ай, сега се качим горе, но те нямат зона. Давай, скачай в кива. Да, бе. То пък и таня. Ако ни оцела дупката или, или вземем извън водата, е, ще трябва да го хлипна, ако кача в Ютуба. Няма да горе го. То няма и да ни трябва. Имам я. Дай го водата. Той е и лодка, той е като BRDM. Ако не знаете. Е, бах ти луд, това като озлоблено човек отпрети. Най-здрави. И не мога да са такова, не мога да са... Оп, пресичат водата. 325, другия мост. Нищо ми няма на драйвинг скилса, виж колко хубаво паркирах. Малко... Малко настрани, но... Идеално е. Нагнуто. Това е много добър, бе. Сега с нагнем его. А, тактика от стока. That's more like it. Tactical и нещо за отпред. Yes. Компенсатор. Аз си флаш хайдър ще взема. Тук ще е толкова светло. Не знам, имам флаш хайдър, затова търси компенсатора. Добре. Extended quick draw. А, лево 3 броня. Но. Дъркал. По три. Долу, долу. Майка ти е муха загубена. Убия, бе, убия. Ще убия, ще убия мама и деба, просто деба. Спиш да ти донесат при за мухите. Аз имам, аз имам палка. Палка не е, най-модерната палка ти трябва. С ток. Бивши токи. Почват да пушат. Вау! Джизос!
Как ще й биеш то, като тя не седи на едно място, бе? По 6 треба? Как ти? Аз вече съм бил да. 5 мухи с това. Магно раз. АК и вектор. По 6, къде? Примя. Идвам. По принцип казах, че я взема, ама взима я, аз съм с почета. Теле? Не, взима я. Ти скоси. Почета. Тук аз съм с... Не, какво ти е оръжието? Любо. Е, взима я. Аз взимам за държателен спрей. Горе, долу. Долу. Ето е. Видиш? Да, видяха. То не е долу горе. Тръгваме общо да ти кам. Крейскоп, бузнаут. Това е лафта армия, е. Това е бузарант. Лафта армия бузарант. Таки. А не, BRDM. Значи го правим да изчезва. Так, ни един вертикал, аз ничего не има. Нито вертикал, нито компенсатор. Няма, нищо няма. Криско, what the fuck? Бузаран, блядь, чёрный. Чёрный. Цыганский бузаран. Чёрный. Ты как уйдет. Нема бустера и ничего. Нема уже бустера. What the fuck? Нема уже всё. Не излутим и помню там маб, бе. Трахвам към зоната, ай. А, спасибо. Пожалуйста. Блият. Тука, блядь. Мик Дънди. Това не е от Дънди. 100%. Къде е нагло? Infamous Rekstar. Тук има по 6, я лазим. О, не. Дропвам по 3. Оранжево, так. Криско. Чёрный, вика. Чёрный. Типичкий бузарант. Бузараны? Бузарант. Эй, цыган. Оу! А, цыган попал. Тигам попал, вика. То е ония. Ония федера с вектора. Тука има, тука. На 345. Да, работам. Тига на папа. А, да. Давай, че, фейс 4, фейс 5 следващата. Те го бият. Да го и бият, даже и да го и бъд, ако искат. Но трябва директно надолу да слизане. Качай, не, от скалите трябва да скачиш, че да оцелееш. Нима да косвай тъпа зона. То ABN и ракото да е много ги бие човек. Много як хако е. Оп, виждаш го. Дървото. Кое е дърво? Кажи ми марка. 15. Вече сме нагоре, бият го. Бузаран. Бузаран. Е, това е майна да фаниш 15 човека от игра в играта и на кралата гръбнат. 7249. То на хитфайр. Тъпичко, но това направи. Ти по 6 не мога. Смок. Смок, плиз. Дебе, педалчето, дебе.
tamam. Paralyos. Тук на кампаунда има хора, внимавай. О, видя ли ма? Ко? Оооо, къде е, брат? Мачкай! Браво. Ах, ти гада, откъде дойде тоа, бе? Тук има спереди. Да, да. What the fuck? Двама на дърво пред нас. What? Пушката. Китай граната. Е, стига, как са... Да че за гранати хрена ви, блядь? Е, с цял тим те е педалчета. Гранати Китай, реально Китай, Япония, блядь, мада и Япония. Не, Япония не е, Китай. Made in Корея. China. Корея. Made in China, блядь. Северна Корея. Северна Китай. Зарамски гранати, блядь. Северна Китай. Надо в карман засунуть, походу. О, тренер. Браво, взех си кило. What? Дайнланд. И оттам кога не съм изкачал. PUBG-то умря, човек. Още не е. Още не е. Връщат се хората да играят малко по малко. Не всички, ама... А? Така. Викингите към... Frozen. Много хакери се навъдиха, че това е лошо. Evil Green-а разправяш за как е играл на компютъра и колко по-различно е. И... Вика, ако тук се струва, че има много хакери, отиди там да видиш. Да. Мятай. Тук колко са много там на компютъра. А, на PUBG-то ли? Вика, ако тук има, смяташ, че има хакери, значи не си за компютър. Ама най-странното е, че в, на видеята на стримерите, в смисъл, много рядко се виждат. Да. Да, странно. Нит на Сан Мартин, нит на Еополо. Текадо.
Hacienda, nada, pobre, pogrom šans da živim. Далечко, ано. Ту там не мисля, че е пор. Това е шанса, ако дам. Всъщност няма никой. За пека да виждам. Ехе, нормално. Никой не е, мама. Има един зад нас, ама той е далеч. Къде е? Зад вас. А, да. А, той май да ви слъша дой. Или на къщите тук. Това ще падне там на 235 или на тия 280 тук. Поред мен е тук на 290, 280. А, не, отида там. На уния. Добре, бе, тук има кола. Отивам с него. Как си знаех? Аз като намеря оръжие, взема мералото идвам. Ще някой идвам, печага, идвам. Само изчакай малко. Аз намеря оръжие. Ако ще се намеря, да. Не, това пак е тук. На бъдна Ирак. Голяма работа. Нали го убихме? Имам глок. Еми, котко. С глока отивам го бия. При теб един? Да. Все още не. Едно малко ще има. Помочь? Не. Криско, Рамбо. Арабо? Еми... Къде е? А, няма никого Криско Бузера, кеца. Има, има, ела, ела. Не, не, наистина. Има, има. Наркомана, так да, максимум. Не, ела, ела. Чай, дай всичките, защото аз съм с глок. Аз взем голден и идвам. Да, голден. Че съм по-близо. Мусме на Хасин да взем голден на работа. Така е. Трябваше до сега сте отишли с една другата кола. Да, бе, бе. С пистолета ще бъде. Той няма кола, тя заседна. Добре, не получай. Къде ли ще? Ще видим. Не е лутен, май. Лутен, ай. Къде? Колибите и она дългата къща, това да е голямата двуетажната там. Тук е вътре, е тук при мен. Добре, добре. Чакай.
Какво? Поправиш бе, Ориент Експрес. Миниш. Може ли да взема оръжие? Това не значи къде се намира. Да. Ориент Експрес. Е, тук имаше мини с патрони, не знам дали там вече. Айди, наркоман! Да. Айди, бъй. По 4 трябва? Да. Фърле. Чакай, чакай, не, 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 не. На улицата, улицата. Ага. Аре, давай към зоната. Да, да, да. Не говори така, бе, малък е дал. Фърле, стоп. Байк трип. Байк трип. А така. Russian. Да. Къде беше пътя? Оу, шит. Успех. Good luck. Гледай сега как ще летим. Ау, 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 ау. Твоята ли готия край няма? Как ти ще се отзаде? Какво става така? Котар, ви мога да изнятял си бедаш. Ого. Кво е? Тя луга. И 15-ка. И 15-ка, найс. King Jong Boots. Айде, бай бай ми радо. Дарк елит. Не, елит снайпер дълът. Нямам с на идея. Лутена все. И тук е лутена. Да и да. Треба ми пе...
Оп, оп. А кучком Оп, остановил. оп, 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 оп. Вау. У меня дедбокс. Два тут-то. Как босса. Отдыхали. Мало куда. Птицы, наркоман. Астер все угрожает. Да, да. Так я вам 30 патронов. Может быть снайпер. Get to. Get a belly phone. Астер со бустере. На Астер со форсейл, что с 4 лепенки. Друг не. Аз съм с 3 first aid-а. Няма вендинг машина. Оставайте first aid тук, да. О, тук имам два. О, е. Са 65 са двете оръжия съм. Бива. Оу, това ще боли. Задаля малко. Колко имаш петица? 60. Я тоже самое? Не, не, още на мен. Казвам. О, виждам един тук пред мен. Ни един енергетик, ничего ще дава. Това се скеса ли? Да. Къде? Е, тука, точно пред теб. Пръдам му граната. Браво. Ким Джон Гуз. Браво, идвам надолу, изчакайте ме. Тука чака няма. Май ще одного. Къде бе? Под теб. Да, точно. Под мен. Къде е под мен? Ти довършихи ли? Какво стана? Бързо! Мама ти мъсна. Так, зачем ты прыгал-то? Зачем крыска прыгал? Это самое дело. Extended quick draw, добре. То не, ничего, че. Вот. Наркоман. Да. Бягай. Трябва ми патрони. Ред зона, ред зона. Изи. Ти си стой там, аз се крия. Бай, бай. Ние сме на буре. Крис, Кристиан Роналдо. Ай, цыган, что молчишь? То есть я досы и самахна. Зирва с компенсатор.
Только мини-мини-мини-мини. Имам мини-мини-мини. Вие колко Тъгна мини. дейсбоксове има тук е баго дроба. Ей, сега. Компенсатор трябва. Да. Тука. Тук има компенсатор. Това ще хайдър дропам. Циган, циган. Ей, циган. Циган. Ух, кола. Да. Туда, наркоман, имаш ли бустери? Имам, имам, треба. Да, 2-1 съм. Час, час. Да. Спасибо. Пожалуйста. Вот я не пойму, зачем я гранаты беру, если все равно они, блядь. Да, зимом. Made in Япония. Не, Китай. Китай, Япония, они все равно похожи. Не, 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 не е верно. Японците правят хубави работи. Китайците. Опа, наркоман. Имам. Да, но добре. Кришка трябва 8. Можем принести. Крит. Крис обиделся. Крис яде сигурно пак. Так мы же не виноваты, что крыс камикадзе. Ты кричи, завершу, я завершил, и крыска прыгает к нему. И он крыса завершил. Тиган? Да. О. Ух. Ух. Так. Спасибо. Ты ему украшенный. Только меня никто не познал. О, дроп рядом. Видим? Къде, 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 къде? Къде е този дроп? Сзади, сзади. НВ. Искаш ли го? Давай. Че имаш хора от дясно. Ме,
кажется, лутана будет. Туга, Да. видишь? Дым. Не, не говорю там. Только пред нас. Задав рвотой. Да, в дягу. У, ты еще бегаешь, фай. Аук. Аук. Только где-то. Смок. Горе, горе, горе. На 85. Два ба. Найгоре. Да, да, да. Давай, зимой дропай, да самахаме. Тук горе има покриво. Аук. Ауга. Имаме. Никой не виждам, бе. На 85 покрива бъде. Но, на офиса. Зона не при нас. Беги, беги. Бегу, бегу. Утину. Ну, бежим, где? Два дропа. Там. Вътре склада е. Добре, добре. Тук е вътре, да, склада? Да, на маркера ми. Там. Това ти има.
Полно буста. Марка, ван, дропни каската. Спасибо. Пожалуйста. Только где-то два дропа падали. Два дропа. Левел 3 раница. И вам ему. Фул 3. Пидерас, блядь. Цыган. Оп, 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 оп. Ты где-то при нас? Лаву, лаву, лаву. Оп, ето го на стената, ето тук. Басти. Най-спрей, бро. Басти, пътето, маняк. Ти лут ли си? Бум. Китай, блядь. Да, нормално. О, двама. Много се трябвани вече. Двама от дясно на хълма горе. Оу. О, виждам го това. Една луна, нали? И тук горе има. Да, да, да. На 50. Тук има. Зона не при нас. Разбира се. Давай наркомана тук. Извинете, Мират, той. Те го пазват. Той има хора тук. Найс. Знаех си, той толкова стреляше отде. Тук бъде двое, да? Зана тука? Да, има, има, има. Но не се знае до кога. После като слизате, тази вече ме да е глад. Знае ли се, не се ли знае? Още вече не мога да се кача тука. Може, там отляло. Ако от тука скочиш, там отляло. Умират от зоната, брат. Слиза долу по скалите, наркоман. Това ти беше най-голямата грешка. Тука, тука. Има. Поблизо. Долу, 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 долу. Трябваше да го довърша. Къде долу? Тука. Погледни надясно. Много. Е там. Там къде гледаш, къде са кулите. Да, да. Нямам гранати. Наркоман. Пред теб. Още един. Да, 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 знам, знам. Двама. Тука, тука, премия.
Един от дясно имаш. От дясно. Дясна пълба. Две в едно. Идвам, не идвам. Чакай. Чакай, чакай. Мачка е кобра. Где, где? Ау! Съм търка 2 кила. Пет. А това мини 115. Криско, видал си? Ти си уже ме спе залетал. Не би се. Криско, ти должен първо умирать. Факай се. Криско умирает, ми то берем. Факай се, казах. Криско, нюби! Криско, зачем ты туда прыгал? Факай се. Камикадзе. Камикадзе, много ясно. Той гледаш към тебе и... Лот арми бе, говори, завършвай. Я завършвай, ти прыгаш прямо к нему. И он тебя завършва. Джемпа так, как Спайдермен, ама. Не стана. На мил паучины. Сейчас я пускам в момент сам. Не на моменти, тук е на секунди всичко. Ти ли си 7-16-ката? Да. Те всичките 7-16. 7-16-ка са и двете. Ти плешив ли си бил? Плеши, бе, това са каските, бе. Аз съм то, аз не съм то със синото, аз съм другия до него. Да, сина. Ти беше къде, че? Си с... Не те виждам, излизам. И все пак е Санхок, така че. Къде сте? Вышли?
Нашите си от тебе да гледат сигнал. Ти се мазва, като бях на лата. Сега малко мясаш по-на човека. Господин наркоман. Да. Добър ден. Выключи. Много цигар. Ламборгини! Давай, Гришка, гитару. Трябва да вземете най-движен гоглс. Какво да вземем? Най-движен гоглс. Давай. Те знаеш колко са скъпи. 2000, 3000. Минимум. Много лошото е, че... Така да е, добре. Та камера, като е вържа на телефона, няма да има такова. Няма да има звук, майче. От телефона, да? Дали ще стане? Трябва да се слушалка. Но той и смисъл... Да мога да говоря. Трябва да се слушалка. Не знам. Слушалките, бе. Слагай си едната слушалка. И си готов. Бутов от слушалки. Тъс дете микрофон. Не, бутов слушалки има... Микрофон няма на тях. Някои имат. Някои да. Тия дето са... 5. 6. Два отряда има. Много. А, три отряда. Три. Риско, бутера. Оу, ес. Карчи имаш. Браво. Смам, лайна. Мали. Наркоман, какво правиш там на казиното? Скар я съм Рембо. Скар имам. Рембо. Имам 24 печеля. Ой, да бъдем си намерил. Скар ще спечеля. Оу, ес, идвам да убивам. Питиди. Батко ти с арбалета ще ги прави това. Ай, мълкни, бе. Тихо, тихо, тихо. Мълкни. Мълкни, бе. Тук е това. Пучват, ма. Удари го. Чувам го. Качвай се най-горе. Качвай се най-горе. Аз идвам към тебе.
Качва се нагоре и идва на тераста. Бах ти как скопа Още ми един те направи на пушва. Отде. Долу бе, качи се на тераста, направя тащи, тойта сграда. Скачай джама и идвай към мен. Всъщност, тук ще си да. Макар че съм с пистолет. А ява насам е човек. Криска при тебе първи етаж. Да, да. Наркоман на мотела за теб, това ти иска. Знае, знае, знае. Втори етаж, така. Тук при нас има мая. При теб прямо. Ага. Може и при нас да е дошъл, да. Внутри, при теб. На други кища. Тихо, тихо. Има, има. Гледай там отзад. Аз ще гледам тук. Ако скочи прозорите, не може да се чуе. Оп, ето го. Трябва да има медове това. Взем там оръжието. Взимай калашника, я взимай калашника. Лепинг имаш ли някакви? Дропнах ти тук. Идвам. О, тука дроп падает. Ко? Тука дроп упал. А, ако е до 50 метров. Ага. На покрива на овца. Покрива на офиса. Те бейтват ме. А, не бе. Браво, наркоман. Нашата сграда ма има. Има, да. Направих... Къде го бутна това? Трика. Отвън. Уиндъл трик направих. Има по нас. Долу под нас. Я смотрю, смотрю. Не може да го удара, да еба. Хвърля граната. Ти стои там. Иди, иди там от една страна. Там не виждам нищо. Ух. Наркомана ги побърка с това Уини. Граната, граната, бягай! О, фак! Ще трябва да им да му помогнем. Давай, аз тръгвам. Е, силно наточена. Идвам, идвам. Сига, че колко път трябва го удара, бе. Идвам, наркоман. Я наверху, тихо, наверху, тихо, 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 тихо. Хитрец си бе, хитрец си бе. Признавам те. Имаш пистолет, нямаш? Кристико! Да, да, okay. Знам. Смолка, бъде. Гледам да има цапнати мене, защото...
Я мог еще двоих нокнуть. Ай! Спасибо. Фарсети дропнах. Я притеплю се още. Това го убих, обаче нямам патрони. Има на арената хора. Пита се да го играе хитър, ама не може. Тук еще два имам при мен. Да. Да. Два пъти? Да, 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 два. Оба наточена. Да, да, ух ти! Да ги избим. Трябва да ми петиция, няма с кого ги бия. Ясно е, с 25 патрона за наклажника. О, не, горе имаш къде го уби. Наркоман къде? Тука, тука. Какво значи тук? 210. По-добре да не отивате. Оп, тук някой ще пи прозорица. Идвам. Да, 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 там тоже должно быть. Давай наркоман, давай към него. Бегай, бегай. Къде е то, къде го убива, то къде избяга, бе? Мисля, че е тук го ще пи прозорица. Оп, ето го тук, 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 тук излезна. На оградата. Влезна вътре. Къде бе? Стъннах се да се заеба в мисира. Е тука. Пред мен. Ето го отзад бяга в нищото, в къра. Добре, добре, добре. Тука. Оп, ето го тука. Петици няма. Измици има. Има, взимай. Е, смени си. Аз пет петици останах. Наркоман, петици имаш ли? Я съм седмици. Шет. Купаем се. Много добре. Купаем се. Тук има два. Ай, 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 ай. Идвам, идвам, идвам. Къде? Клева и... На 250. В офиса? Не, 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 долу, долу, долу. У забора. Долу, ама аз нямам патрони. С 5 патрона съм. Дай се съберем. Не мога ви помогна, брат, какво да се съберем? Какво да направим, ми кажи? Давайте, лутайте, лутайте. Не казах, с 5 патрона пока, съм. Ете. Они пока не идут. Спокойно. Няма, ти имам към арената аз. Търся си грип. Не ме изкараме напълно бързо. Тихо, тихо. При теб, Криско. Да, да, тихо. Тия човек. Добре. Мислиш, че ще ръшнат и ще убият, по-добре бягай. Къде, къде? Че, една тъчена? Аааа, пуси! Уии! Уии! Бин! Пуси! Тук има много петици. Маркни. Тойши се. Идвам. Ай, Криско, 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 укледни са, йо. Тука кончи гормони. И с Винчестера 4 кила. Найс. Два ног. Тука има и петици. Добре. Седмици.
Гриб ми трябва Тук и петица боги. има. Майка ти дева. Пуши, ама. Дроп лутен ли? А, так я не дал лутать. Къде са петиците, наркоман? Петица возле забора. Забора. Оръжието Сейчас, какво е? ти покажу. Оръжието? Ууу, гроза. Гараца. Гроза, гроза, да. За мен няма ли дробе? Другия дроп е твой. Къде, къде, къде? Това ли беше от Пекадо? Това беше. Това беше. Тука петица. Или ти брал? Не, Криско. не съм, не, аз не съм. Крис и той не е май. Той е със седмици. Аз съм седмици. И двам. Не тук. Но е то. При Криско, да, тука, тука. Ето го, да. Не, не, на другия. И тук имаше, и добре. Там е много. А, кяло. Дропнал е невероятно. Къде ще дропне? Някъде зад хълма. Компенсатор трябва. На Крис. Трябва да ми се обмити. Какво? Ели ме ли? Чу ми са бъги. Сапресър дропна. Ще го взема, че няма нищо. Там, за... На минито. Така... Тук трябва да направят специална кола, не хасиендата. Трябва какие-нибудь фърстейка или че-нибудь. Мен ми трябва каряк. И седмици. И грип. Намерих ти компенсатор. Добре, идеално. Ангел от грип. Добре. Вендинг машин. И седмица има тук. То първият етаж на казиното не е лутен въобще. Още един вендинг машин. А, премиваше ни лутана. Лутарна. Внутри. Не е лутана, я да. Ядърка на крыше все время было. Лутана? Не, не. Ядърка на крыше все время было. А не, че има кой знае какво тук да има. Аркаман. Да. Ух ты, спасибо. Пожалуйста, имаш ли ти ганове? Да. Дръж. Ух ты, Криспо. Дай твое. Анкел. Наркоман, дай каската. Да, можеш оставить. Гледай го. Що не дава скина? Червената ти отива повече на гащите. Рюкзак не могу дать. Да, я видим, кой еще... Тут как дробно комбинатор. Я видим, кой еще ударит джекпота. Наркоман, сапрессор за грозата. Спасибо. А ты имаш?
А, компания. Опа! Опа! Вылетел с наркоман. Наркоман, вылетел. Восемь бандажов. Вот. Поймал все машины, только это. Вот. О, Спирит. На газстанции это. Тварь, что чува. Качался горы на покрыв. Не, горе са на хълма над станцията. Трябва ли си колко? Ха! С по 300. Ясно, тоже по 3. Оу! Откуда, откуда, Риша? Оу! Ти стреля слънче старо, е. Някой тука ме отдялно, е, тука отгоре. 350. Тука, къде? И отзад има хора, мали. Ух, то как ма издялка. Тука при мен, долу, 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 Крис, при тебе. Стаята. Браво, е. При вас и дед. Ко? При вас и дед. Сильно наточене. Добре. Найс. Нап. Кола. На кола, на кола. Още един има. Имам только лапинки, бля. Съм втори нап. Идвам. Идвам, идвам. Какво стана? До не нямаше никой май не... Спри, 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 спри. Спри, наркоман. Сейф ли сте там, бе? Не. Аз ще паза, ама... Няма фръстейт ничего. Пукъв му гумата на това. А, това пътник. Кристо, имаш фръстейт? Какво прави то? Аз имам наркоман. Един. Тук имам. Давам. Това ударих. На хълма там, къде взривиха колата. Да, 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 да. Пак запалиха кола. То където... А той това избягал да я бе педала да я. Като стана стрелбата и той избяга. На 60. Друга кола идва. Спря на офиса. Влезна в офиса. Що не си го начукаш отзад, а? Бай, бай! Трябва ми грип с енгълцом. Никъде не съм видял друг грип, бахти. Това искам да го фана в офиса, но на стрелят от... Удари го. Добре. Къде си ударил? Е, там на офис. Марката. А? Е, не, не, на офиса. Не е ли на офиса? Не, не. На марка. Виждам го. Той още е там това. Пико ли е? Вече се пребра. Трябва да му скупа и маме път 3. Фак.
Какво става тук на това пекадо, бе, брат? От всякъде идва, бе, човек. Тук има. Найс. То се е скеса ли? А не, това беше път. Не, не. Се скеса, ма... Тука, поре. Да, да. И тука има някъде. Сзади, сзади, сзади. Тука я ето, но убил. Де ли? А. Тука где-то форе. Осторожно, креска. Нямаме зона. Трябва да бягаме към ония педал горе. Това запали колата. Иска да каже бай-бай. Бай-бай, лайф. Това ми се струва, че иска да каже. Обаче ма стрелят много яко. Тука наблизка е хъм пред мен. Един на 35. Поехали от армия. Явате насам. И сме тук вече. Ето го там. Давай, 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 зоната, зоната, зоната. Давай. Так седите за друг. А те ще на фейс 5, брат. До тук бе. Няма. Няма, ама има. А, няма. Ире на шичага. Там има човек. Нищо човек. Тук има човек. Може под лестница? Е, тук спирам. Тук долу зад нас имаше човек, не знам какво стана с него. Някъде 275. А, найс нейт. Те падат от зоната. О, двама, двама, двама на, на ист. Хълма на ист. Okay. О, един близо, близо, близо. Един е с гули. Близо, близо. Много близо. Двама на, двама на ист ще вълдарат. Ето. Сейф. Горе не са двама. Уф. Не тук, ама по-близо. Да, знам. Ама ние са проблемни. Дясно, наркоман, дясно на тебе. Наркоман от дясно. Ето го дад теб. Взех си кива. Лево три каски има това. Да, те и двамата с лево три каски. А, от дясно? Ма, тук има хляча. Море и ще. Хедшотнат е това от ляво. С лево три каската. Браво е. Ти не беше той, ти бяха тър парти. О, бама там, бама. 95. Крисков. Идвам, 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 идвам. Отивай, аз ще паза. Бате, те са фул тим там горе, бе. Още двама има, двама умрели и още двама. Спасибо. Тук еще сзади има. Та
Та граната е лоша. Хедшот на го. Се секунди да бегаме към зоната. Те ги фанаха third party, давай към зоната. Убиха го, Саша ревайва. Имам ми шанс. Давай ми шанс да се измъкнем. Кар че долу има хора. Тук има еще два. На шик-шак трябва да идем. Тук ма 2 и сзади ма 2 тогда получается. А, один наверху. Ще му кажа. Дал. Бра. Найс. Пидерас, блин. Оп, поне бяга. При нас? А, той е умрял в зоната. Три в две сме. Тука, при нас. Бяло, цели. Това ще му направя ред зоната. Бай, бай. Това влезна вътре, бах ти граната луда. Другия, къде е? Тука май. Два остались. За камъком. Други. Виждам а, го. А, да. Последния. Тигани имат? Два последни. Не, единия нокнат. Един тиган? Нокнат има. Имате ли? Трябва да го наточим първо. Тиган? Тиган пауър. Чакай, ще го удара, бе. аз мислях, че и ти... Не, аз бях с тигана бях. Диви. Другия път. Дева. Смех. Гетата влезна, ама не знам какво прави. Не, сега ще проверя. Още отдей предната игра. Да. PUBG игре. Значи... Вот так бы и ранг... Это, ранг играть. 9 кило. Шест. Ты можешь 9 килов? Угу. Я можешь сейчас... 15. 86. 21. Найс. На трая. MVP of the match, Криско. О, Криско, смотри, у меня больше дэмидж. MVP наркоман. Има повече дэмидж от тебе. Мам, 11 кило. Ей, с 91 повече. Браво. Така, спрай мене. Бай-бай, Криско. Куда, Криско? Криско, ну ладно, ты будешь MVP.